ladies and gentlemen. Somebody in the house say hell yeah. I like that for the people up top. Check this out. Are you ready? Yo, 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 yo. Да се пробва с мене тоя, бърза, идва прав. Но не искал да ме сваля, той не бил такъв. Знаела ли съм, че правил сума ти пари, можело свете да купи и кеш да го плати. Не, че искал да ме сваля, не било това, но едно жените знаем, то звучи така. Мъж ако те заговори, става дума за хормони, ще поиска твоите телефони. Даже друго да говори, ако носи панталони, става дума само за хормони. Се пробва още някой, ето го дойде. Нямало да не забива като другите. Знаела ли съм за него, колко умен бил, от какво добро семейство, а и колко мил. Не, че искал да ме сваля, не било това, но едно жените знаем, то звучи така. Мъж ако те заговори, става дума за хормони, ще поиска твоите телефони. Даже друго да говори, ако носи панталони, става дума само за хормони. Мъж ако те заговори, става дума за хормони, ще поиска твоите телефони. Даже друго